През март коалиция заедно срещу насилието изпрати писмо до трима министри и омбудсмана и поиска всеки един от тях да помисли много сериозно над проблема за домашното насилие, защото у нас този проблем става все по-голям, без да има обратни действия срещу това. 8 месеца по-късно обстановката у нас не се е променила много, а от началото на следващата година влизат сила още промени в законодателството. За проблема с насилието няколко дни след световния ден говорим сега с Надежда Стойчева. Здравейте и добре дошла. Здравейте и на вашите зрители. Тъжно е, че трябва да започнем този разговор с онази статистика, която ни напомня, че от началото на годината вече има 20 смъртни случая. Сигурно са и повече. Но все пак, вие доволни ли сте по някакъв начин от всичко това, което направиха политиците за тези 8 месеца? Да, можем да кажем, че за разлика от януари, когато се излагаха депутатите и говориха глупости в парламента за домашното насилие, през юни успяха да направят промени в законодателството, и покрай гражданското движение на случая Дебора направиха и още промени в 1 август, които касаеха интимната връзка. Но за жалост част от проблемите ще бъдат решавани, така да се каже, след нова година. Почти всички мерки, които ще се взимат от началото на следващата година, 1 януари 2024 година, само две от мерките са всъщност от 1 август. Едната е за преклузивния срок, т.е. молбите на жените, които искат защита, могат да бъдат предавани не само в тогава, когато е имало насилие един месец назад, а когато е има такъв 3-месечен, което в най-тежките случаи обикновено касае, докато намерят жените, докато се решат кой да им помага, докато подадат молба, минава този един, докато се съмняват какво да направят, минава този един месечен срок. И сега обаче ще могат да се ползват от това. Другото, което промениха, е интимната връзка депутатите. Той там имаше голям спор около това, има, какво да се нарича. И ще първа ще има, защото няма как да се доказва дали си в интимна връзка, освен с снимки. И ще се създадат отново проблеми, ще трябва да има корекции отново в законодателството. Но разбира се, ние много се надяваме на тези промени, които ще касаят... Първо ще касаят, на първо място ще касаят, че трябва да има услуги специализирани за жертвите на насилие, консултативни центрове, трябва да има повече кризисни звена, особено на местата, които няма такива. А те са много? Да, а те са около 12-13 области в България, където няма никакви кризисни центрове. И също така е необходимо да има услуги за извършители, т.е. извършителите ще бъде нареждано от съда да отиват към такива служби, но до сега нямаше такива. Има две в страната, които са общо взето на проектен принцип, а така държавата се ангажира да има превенция за тези, които някой са да агресивни, някой да работи с извършителите. Разбира се, има множество други промени, които са изключително важни, като например да има координационен механизъм. Координационният механизъм, да ви кажа честно, е написан в 2012 година. Сега обаче трябва да има работна група, която отново да го направи и да го освежи. 12 години по-късно. Но те много бързо работиме. Където е изключително важно да бъде описан на всяка една институция ангажимента. И някой да контролира дали го спазва. И Националния съвет, който е по домашно насилие, ще контролира това. Ще има и регистър и множество други неща, които са предвидени и се надяваме обаче не само да са такива по закона, да започнат да се изпълняват. Обаче според вас не се ли неглижира темата по някакъв начин от част от обществото, което продължава да смята, че всъщност това, което става зад вратите над един дом, си е работа на семейството, което живее там? Това не че се неглижира, това са нагласи на хората,
Около 50% от хората смятат и са цивилизовани и смятат, че трябва да се спре насилието. И действително то трябва да се спре, защото стигнахме до пълен абсурд. Според едно изследване на УНИЦЕФ, всяко второ дете знае, чувало е или е преживяло насилие. Представете ли си какъв размер има в България, след като децата са докарани до там? Но също така има и 50% от хората, които смятат, че това е собствен личен проблем и хич не искат да се наднича в тяхното семейство. Това са консервативни, ригидни нагласи, които водят до разпространение и ескалация на насилието, каквото го виждаме в последните години. За съжаление. Като говорим за събития от близкото минало, аз си спомням, че преди няколко месеца с голямо мнозинство Европейския парламент подкрепи присъединяването на Евросъюза към Истанбулската конвенция. Част от депутатите, българските евродепутатите тогава подкрепиха тези текстове. Смятате ли, че за нас има някаква промяна? Да, защото в края на краищата ние сме в Европа и макар и конвенцията тук да е имала съпротиви, макар и да тя е имала... Да, тя си продължава и в Европа да има, но конвенцията касае и такова и определението, не само борба с насилието, основано на пола, то касае и превенция. Самата конвенция е една идея, която е мечта за живот без насилие върху жени и млади момичета. И разбира се, борба с домашното насилие, сексуалното насилие, изнасилванията и трафика на хора. Това е изключително важно да се случва и да има борба и подкрепа, особено подкрепа за жертвите, защото те на много места, когато не са подкрепени, не могат да вземат никакви мерки и никакви решения за собствения си. Обаче в България една част от обществото, и вие сама казахте, за тази Истанбулска конвенция вижда едни и други текстове, които много хора казват няма нищо общо. Как стигнахме до там да смесим насилието с говоренето за смяната на пола, джендъра и всичко това, което беше изговорено? Да, джендъра стана мръсна дума, новата плашилка, новия турбалан, бих казала, от тогава, когато заговориха това са богослови, това са националистически партии и това нещо не беше само в България. То вървя в няколко държави, то беше строго организирано с фалшиви новини и се крепеше на базата на масовото разпространение на страх, че децата ни ще станат хомосексуални, че ще има двойки, които ще взимат деца и ще ги гледат. Изключително важно е да кажем тук, че има много хомосексуални двойки, в които има насилие и тези хора също се нуждаят от подкрепа. Конвенцията по никакъв начин не се занимава с бракове и гледане на деца. И с смяна на пола, както включително някои видяха. Добре, според вас обаче, как изглеждат цифрите? Съвсем наскоро и прокуратурата отчете един ръст от 10% на случаите на домашно насилие. Означава ли това, че проблема вече започва да изкристализира в неговите доста по-сериозни мащаби? Увеличението започна с COVID-19. При нас беше около 12-15% увеличение. Това е много сериозна цифра. Още от 20-та година, когато се започна затварянето, тъй като един от механизмите на домашно насилие е изолация. И освен това, едно от травматичните неща на човека е да се срещне лице в лице със смъртта. Поради тази причина, психичното здраве на българският народ и не само на българския народ, изобщо на хората в света, се влуши и домашното насилие се увеличи поради тревожност, агресия и така. И като цяло, в тази година също се увеличи. Например, ще ви кажа, при нас за миналата година сме имали обаждания на телефона плюс хора, които са се обърнали към нас, 2700 човека. За тази година до
края на октомври сме имали 2900 човека. Това означава, че вече хората искат да помощ. Според мен не, че са повече, че е повече насилието, а просто там, където могат да получат, там, където се осмелиха да получат, особено след реакцията на гражданите. Реакцията на гражданите в август, покрай случая Дебора, беше заради това, защото човека се среща с една жестокост. И обикновено си затваря очите и не иска да работи по страданието на чуждите хора, но когато вижда, че това е отвъд жестокостта, т.е. това беше един такъв случай с много голяма жестокост, тогава решава да реагира. И от тази реакция се получи така, че имаше много голямо увеличение на много рискови случаи при нас. И сега искам да вметна тук, че е необходимо всички, които се чувстват в риск и се случва нещо, могат да се обаждат на 112, за да има намеса на полицията, но трябва да могат да казват адреса. Или ако искат да поговорят с някой на нашия телефон 0800 186 76, защото ние осигуряваме една емоционална подкрепа на, преживелите, да, на преживелите насилие. И фактически имаме и правна клиника, която е на Софийския общински съвет, миналата година ни го възложи. Така че помагаме помагаме на молбите за защита на жените. Сега. Тъжно е обаче, че и вие сама казахте преди малко, в 12-13 области изобщо няма социални услуги, в които жертвите могат да получат подкрепа, защита, поне за някакво време, докато се възстановят. Жените и децата, които са жертви и свидетели, специално за децата, се нуждаят от такава странична помощ. Нуждаят се много от неправителствени организации, от приятели, от хора, от семействата, които да ги приемат обратно. Нуждаят се от грижа, нуждаят се от емоционална подкрепа, нуждаят се от юридическа помощ, от социална помощ, за да могат да вземат спокойно решение тези, които са под риск. И само да добавя, че според новия закон институциите трябва да могат да правят полиция, прокуратура, социални служби, трябва да могат да правят оценка на риска за живота и за ескалация на насилието. Добре, да видим дали наистина новите промени, които влизат в сила и от януари, ще заработят и по този начин ще успеем малко да намалим тази статистика, за която говорите. Благодаря ви много за участието. Това е финала на предаването днес. Спокойна вечер!